sientes? To budziesz mi na nosie. Teraz załóż mi. Если мама дверь у меня не спинка.
Солнце. А иди еще щенку малку спать, так спишь. Так часть спальному веду и дохол сверну. Когда спишь? Вече, нали, казахме там групата детска няма да иска ця принести от нас и те да ни дадат. Ще ми направиш малко мамочко място. Естествено, той има щама на кой да се бъде. Аба купих, нали? Не съм забарал. Да, ще ти кажа да вземеш от малките, защото за нещо трябваха малки батерии. За да трябваха. Жига малко, не да. Да. Скаш ли за понят? Аз после се прибрах, тя беше отстрала, после се прибрах 79 беше и аз го нагласих на 80. Не е скрито, защото тя остава прозорци и върти отворените малко ги отрекла. И обяснявайте, че като ги оставя отворени, така не ги отрекла. Yeah.
търсиш на място? Не търся на... От българските не тръгна ли нещо ти е популярно? Не. Шула дедника. Рано, ще има ковещ, това е някакво много сърфен детско някакво нещо. Тя детски ли ще дедам? Е, просто... Hello. What a dead man down. That's cool, my father. Той се изгуби, не съм и снимал филм. Знаеш кой се изгуби, не съм нуждал от 100 години? Той е... А тук това е 2013-та филм. Как се казваш? Пак е голяма звезда, беше голяма хора. Играй един филм, после никак не са тази повече. Един филм, така да. Ми един филм игра, точно. Кой е това? Или два филма. Кой е? Тук беше някаква сладка комедия в Сан-Франциско, дето са за... Зарече 40 дни няма да спи с жена. И то това е много стар филм. И да, и то тогава не е... Ай, Black Hole Down играеше. И това беше чат път. Сеща се за актьора? Това е много голяма звезда. Аз даже не знам какво се казвам. Не, в Black Hole Down игра, но в това ще биш. Даже не знам какво е този филм. Искаш не го да ти писам Black Hole Down? Не. Въобще не ми... Гледам се нещо готино. Хубаво. Искаш ли това с... Не. Ковбойски. А преди много ми харесва. Аз се загледам, защото те са го... Явно са го такова или нещо са го...